На 4. 3, 4. Не, такъв фрезък е кола. Мале. Това бе ти като в симулатор. Да бе, знам бе. Няма никакви трябва да го караш. Пада ли? Това да не иска малко нагоре. Предане със сигурност. много яко. Ай, дито без никаква сила, без Не, хвърляне. аз го видях, че той просто е така... Ама тяга да те отрепя. Нали видях с крилото, като можа да отвърля и заби. Това няма кой да го завърти. Няма. Това, който е, не, това мотор го завърта. Странично завърта. Тук нямаш торките се Не вадят сам едно крилът. друго, да. Той всеки ни замоличва, Той е... Да, на този се гасят, защото са два в противоположно. Точно. Сега пък ходи нагоре, дал. Въпреки, че казаха Май много тримна. на видео Flight Test в YouTube, аз че няма. С колко газ го караш с 50? Дори да... Ако е двумоторник. Да. Почнахме вона да правим. Да. Да, опитам се да разбера колко стига надолу. Много е преден, много. Добре, си беше заден. Колкото е по-голяма търката, колкото по-голяма е супер. Ти тонали искаш да правиш? Естествено. Това няма никакъв проблем. Ролинг. Жесток. Това е грехота просто да го ползваш за FPV. Чакай да не как се С два мотора няма уклони. Върнем го стай, дай горната. Малко си ниско. Сега ще го висиш ли? Това ще пробваме. Това не мога да сриваш, това е. Да, с тия мотори. Не мога да висиш, ама. Да си видим, поне хай алфа вярвам, че мога да го карам. Много приятна скорост. Той ще тръгне назад. То няма сриване, виждаш, то не се срива. Сигурно като ти това може да се приземи. Само на мотор. Това дори АПМ мога го кара. Това дори я пема. Я дай се пак хай алфа да те види на майсторе. Чайте не го виждам да го своя на позиция, да мога да го разпознае. Да, това не е горно-долно. Тя един лупинг да път. Али ти беше мерак лупинг да направиш? Лупинга не е... Той е лесен. Евре. Ти беше си по вятъра за това. Газираш му нещо на пиво. Еми, 3D мен. Как ще падне радиото вече? То няма как да... Смисъл... Защото антената е... Ми сложи на антената да подпре голяма работа. Ще падне до това пада. По-добре антена да правиш, отколкото... Типове. А някакво чупешкото ли беше или опит за... Това цял лупинг, бе. Смяташ, ще направим един раверсман. Идеята е да правя лонгрейндж. Само да не изпъкне Нема батерията. сриване, нали? С товарен самолет толкова. С това е самолет си, да. Не се обдуха обаче добре опашката. Гръпи беше. Да. Абе, без буички. Да бе, аз за това викам по гръпи беше. Той времето сега вече е такова малко. Ефектно. Имам пред, че не е контрастно, трудно се виждат моделите. Сега момента Белия самолет е черен, белия самолет е черен, да. Да, сив самолет в момента. Сив самолет по това време. Нож. Не се обдуха добре опашката, не сте ножа. Леко малко Остава опашка. е нож да държиш. Как ти обдухва опашка, да те са две Няма отстрани. лучва, да. Много да ми дам стоят. Можеш нож, какво? Его е. Не е съвсем без нож, ами. Добре, Нещо пердаш, като обаче скоро си има. Може 120-30 на футбол на Но това вече